шипчико е. Да. Буре. Яко бе, човек. Приятели, аз се запознаваме на живо. Еди си, кой 40 години правил чипарета, 30 години правил чипарета и влизам в бурето и той фаща. Само той фаща. Обаче и нати, бе. И нати и нищат. Да. И ние тук на Черноморец някакъв потил Свети Никола. Собственика един Владо. Той някакъв биш баскетболист ли, волейболист ли. Също. Е, това е единственото дето действа. Нищо друго не действа. Аз взимах куколини, муколини, какви ли не работи, човек, сцепих се, драйфаме тие. А, ти по едно, директно едно. А, едно. Аз ги чупех на половинки и драйфах и после почна да ги гълтам по две. Половинка ти взимат по две, човек. Здравейте, намираме се на Черноморец, а влизаме в преследването на най-опасната риба на нашето Черноморие. Тя е отровна, може да ви, дори да ви парализира крайник. Трябва да влизате в болница, ако сте алергични, може да доведе до фатална смърт. И това, което казвате, че вече се е размножила доста, понеже няма естествени врагове и затова ние сега сме тук да проверим, да видим между сафрида колко от тази риба ще хванем, каква е тази риба, как се казва, къде са и опасните точки и къде може да я срещнете, всичко това ще разберете след малко. Когато влезем и успеем да я хванем. Това наистина има брутални ухапвания. Болката е наистина несравнима, по-голяма от тази на стършела. Кара големи мъже, рибари, дългогодишни да плачат като малки дечица и директно отиват в болница. За да притъпят болката, дори се стига до там, че се горят с запалки. Нещо страшно е. Еми, хайде да се качваме в лодката и да ходим да им да преследваме тази риба. Възелчето да е така направено, че купката да е точно перпендикулярно. Ти ги виждаш на сонара ли? Да. И драконите си се ловят доволно тук. Те, защото са зад дъното, да. И не мигрират кой знае колко, и като ги нацелиш, 3-4 са валят. Ама има и ядряци. Има, ама... Абе, в София в магазина се продават по 9 лева килото. Дракона? Да. От Гърция на 100%. Той умрял в пясъка да му е кокалите и отровата седи. Да, да знаеш как да го изчистиш. Качна ли ги? Качна ли някой? Или се откачих? Откачат се, вече. Повечко бяха. А, его бе, първия. Едно-едно. На най-долната кука, значи са най-дол. Може си го може. Да бе, я покажи сафридето. Ей, тук един да има и ти ще го фанеш. Ей, сега дракон има надолу, тук ще го сфанеш. А, е, ще си фана дракон. А, виж какво е тиска. Опа, и аз натупах нещо. Хайде, не ми се откачи. Оу, набих се. Я да видим се. Едно ли е? Оп, притръсква нещо. Е, сафридче е първото. Чай, че са тия много куки. Ви са? Хъмси и то заради тях не ще да яде рибата, защото голова кука яде ли са? Да, еге. Е, сега се наби нещо. Сак. Леш. Кал. От хъмси. Ми някакви риби са, въпи са. Екиш не са от нашите.
Чай, сега ще видим. Не знам дали ми се откачиха, де. Не. Опа, опасния. Да не стане фала. Ти как го гепваш? Понеже той на самята и така отгоре почвам. Сериозен дракон ли фана? Не може да е сафрит това да са. Значи морето гъмжи от дракони. Опа! Ехе, браво, ти меша на скара. Сафрит, хамсийки. Ей, това е много опасно. Това само шиповите на дракона. Шипа. И по-опасното нещо е, че някой не знае, че има и на хрилети. Накрая на хрилети също има шипче, което да. Е също отровно. А те го бъркат доста често с попчето. И какви са последствията? Тос от Свети Никола оня ден го удари, докато стигна, до това му изтръпна ръката, до Созополото. До болницата? Да. Ама и... директно ударилите такова в болницата? Директно бягаш. Аз имам инжекция тук, която може да ти забави реакцията, но не може да спаси. А то какво усещането? Е, ето ти хвана още един драко. Значи нашето море е пълно с драко. Какво е по-едър? Избега. Какво е усещането тебе? Адска болка е. Адска болка. Брат ми 6 месеца не може да си движи ръката. Сериозно? Да. Значи не е шега работа. А е голям колкото мене. Да. Значи не е шега работа това нещо. Не, особено ако си алергичен, може да припаднеш. Има една теория, че понеже отровата е белтък, на ободеното място, ако се обгориш с запалка от температурата неутрализираш. Обаче болката е такава, че излишно да си помислиш за допълнителна болка и за огън. Нещо ме ожили, ама какво беше? Фак! Пчела ли е? Не бе! Не, само това му викат земна пчела. Земна пчела ли е? Да, то е едно като муха такова, обаче много остро живи. Да, е тук го видех. И си остава и живото. Не. Аз му го извадих, остава си го. Да. Това ме ожили. Дай го извада поне да видя какво ме ожилил. Боле? Яко бе, човек. Та виж, си беше оставил живото. God damn it. На километри навътре и да ме ожили някаква гадина. Поне да беше дракон, щеше да е по-геройски, отколкото някакво насъкол. Аз видях покрай тебе и свършил съвъртеж. Не знай какъв парфюм ползваш. Никакъв, натурално. Арома. Пойкаш със солена вода да го намажа. Драхам си. Я дай да само да я видя. Ей, това избяга с 300, бе, човек. Знаеш колко е бърза, бе? Направо ми избяга от ръката. Няма празно. Сафрит ли удари? Ти си ги разпознаеш по чукането. Ох, ти си напълнил, бе. Едно само. Не, всичко ти е хамсия. Сика. Две хамсии си правят един сафрит. Имат огромна уста човек, за това гледай каква уста има в сравнение с тялото си, много интересно. Да е хвана ли така с две ръци? Не с две. Пред камерата. Да, хвания та. Отдалече. Тя тая си е трофейна. Тя не е ли вкусна? Скоро бяха пуснали в това черноморски риболов от лодка. Сложили едно попче до една джапанка и снимали и после една джапанка с тях. Е така, да, тъж. Филма Кит, не си го гледа. Отиваме на острова Свети Иван. Да видим ба Иван какво ще даде. Тука нещо ги нямаше. Чакай, там се отива.